червено. Видяхте ли? Или пък, ако е така, играете, тук играете и много ви е бързо и вие вече не може да смогнете и тук и така и пропускате това. Вижте, пак свършват. Тук са след тези звезди, после са корони, след тези корони са после просто свършва песента. Така, сега за втори път ще се опитам и само трябва много да внимавате и нивата са много лесни. Просто не нивата, то не точно много нивата, ами песните. Тут сега така. Искам сега нещо да ви покажа. Вижте сега. Натискате тук, изтеглян тук на Viber. Натискате ето тук. После гледате че сега ще го. И ето, виждате ли, вече имам тук горе един диамант. Натискам пак Free. Пак сега ще ви го. И сега ето, сега вече имам даже даже вече 2 диаманта. Така. И ето тук влизате и са ви песните. Аз имам само 4 песни, защото я играя от много малко време. Левел тук. Тук това дори не го знам какво е. Това са такива. Ето сега ще ви покажа само да си play no home. Само да събера 16 диаманта, ще ви пусна и ще ви покажа. Така. Ето ми ги 6 диаманти. Сега мога да си взема ето това. Хоп, сега ще го играя. Ще видя дали е бързо или не. Това са по-нежните песни. Много ми харесва тази песен, чудесно. И така трябва да ги съберете всичките и горе-долу това е играта. Може и вие вече да знаете. Добре, пичове и мацки. Вече съм на левел 4. 3 песни, сега ще видя 10-та песен. Последен път. Ще ви си кажем чао. Паднах. За малко да ви я покажа. Нямам такова начин. Добре, пичове и мацки, това беше от мен. Довиждане!